При всички положения Берое ще се стреми днес да се възползва от това, което се случи. Спас Делев излиза в предни позиции. Спас Делев е с топката в крака. Делев успява да комбинира с Мишел Платини. Той прокарва топката и това е 1-0 за ЦСКА. Мишел Платини се радва. Радва се и неговите съотборници. Голмайстор е Мишел Платини, номер 9 от ЦСКА. Да видим каква хореография са избрали за този гол. Играчите в червени фанелки. Спас Делев се възползва по прекрасен начин от този пас. След това навърза двама-трима защитници. Отбраната на Берое бе поставена в мат преди Мишел Платини да прокара топката в мрежата на Берое. Така 1-0 за ЦСКА след 36 минути игра. Ето и атаката на Спас Делев. Върна назад. Всички очакваха, че той ще шутира. Отново как бе изведен Спас Делев от Мишел Платини. След това Делев върна на своя съотборник, който бе абсолютно непокрит. Трима футболисти пазеха вратата си, разчитайки, че Спас Делев ще шутира от малък ъгъл. Като че ли имаше и някакъв рикошет в крак от защитник на Берое. Много активен е левият защитник на ЦСКА в този двубой. Нещо като шутно се получи паса. Двойно подаване. Трифонов. Спас Делев. Шам срещу вратата и това е 2-0 за ЦСКА. Отново комбинация, която матира защитата на Берое. Само в рамките на 5-6 минути червените от София повеждат с доста солидна преднина. Спас Делев този път е футболистът, който бележи 12-тия си гол в първенството. След като разиграха добре Емил Гаргоров и Румен Трифонов. Точно похвалихме Румен Трифонов за това, че често излиза в предни позиции. Получи се двойно подаване между него и Гаргоров. Ето как Гаргоров страхотно асистира в тази ситуация. Първо на Румен Трифонов. Той обаче реши да не шутира, въпреки че можеше да го направи, а подаде на Спас Делев на опразнена врата. Седмицата на ЦСКА просто имаше много лека задача. Още веднъж тази хубава комбинация. Получава им се играта на червени.